наистина впечатляващи и безапелационни, т.е. не може да бъде намалена оценката за трудност, докато при Горбанова почти всеки пирует беше с съмнение, че това, което е заложила. Имаше някои, които абсолютно очевидно си бяха завъртяни наполовина. Но оставам без коментар. Да послушаме малко Бесеме Мучо. Този вариант, този аранжимент. Ирина Ризенсон за Израел влезе с 5-ти резултат в този финал. Има настроение в лентата, която изпълнява, но имаше и грешчици. Имаше малки грешки.